подпиране от съдиите. Айде сега да видим кой го подпират и кой не. Кой говори за Негрейра постоянно. Чупят носа на Иняки Пеня, или по-точно Винисиус го прави, съдята си затваря очите, Реал Мадрид изравнява резултата след като страда на терена. И естествено, асистенция на Джуд Белингам с ръка, а матчът категорично трябваше да бъде в полза на Елче. И знаете ли кое е най-забавното, кое е най-смешното в цялата история? Че дедо ти Флорентино, усещайки отново, че Барселона започва да влиза във форма, след като видяхме как игра отбора срещу Атлетик Билбао и победи с 4-0, преди матча на Реал Мадрид, Флорентино Перес заговори отново за случая Негрейра и че не е нормално Барселона да плаща 8 милиона за някакви услуги от съдиите, за някакви доклади. Тези хора, които са помагали на Барселона, все още са активни съдии, но не се коментират, че най-скорошните ситуации, в които е имало ущърб към някой отбор, са в полза на Реал Мадрид. Мога да ви дам много повече примери, в които Реал Мадрид са били по-облагодетелствани от Барселона, даже в пъти по-облагодетелствани от Барса, но Флорентино Перес и знае, натискът започва. Естествено провокират се медиите, които да нападнат Барса, защото Барса е отново във форма. Разликата между Реал и Барса вече в Ла Лига е само една точка, а такъв матч трудно може да се прогнозира, защото такива ситуации не можем да си представим, че могат да се струпат в един матч, но все пак, ако искате да се доверите на най-точните прогнози, моите приятели от Alpha Tips са хората, които могат да предвидят и такива ситуации и да ви дадат най-точните прогнози. Така че хора, вместо да се лутате, доверете се на професионалистите и играйте отговорно. Линк за Telegram групата на Alpha Tips може да намерите в моят акаунт. Влезте веднага и се доверете на момчетата, защото знаят как да си вършат работата.